Здравей, EvilSci3. Това е моята кандидатура за EvilCraft. Точно така, за EvilCraft. Аз казвам Георги. Искам да кандидатствам в твоя сервер. Ето тук съм си направил да си ми фърга ябълки, златни ябълки. Диспенсър, тук така печки. Покажа как съм оцелявал. Исках да отвориш кандидатурите час по-скоро и ти го направи. Това е добре. Сега тук да започнем. Ето ми го столично. Като стъпа на Pleasure плейдовете, това се дига и ето ги честовете. Най-обикновен столичен. Това изгасва и така. Сега, тук ми е мината надолу. Слизам така по стълбите и щех да умра. Забравих тук последния път ги махнах. Сега как ще се изкача, не знам. Ще стопирам клипа и ще се върна след секунда. И така, завърнах се. Тук е столичен рума, така. Тук са ми кокошките и яйцете. Ето така. Най-елементарно на всичко. Тук с диспенсери пускам водата и после си ги стрижа тук или си ги бия, или си ги размножавам. Така елементарно. Елементарно Уотсънт. Така, да излизаме от тук. Мали, как лаги. Ако не ми лаги така в своя сервер, ще снимам клипове, ако ме приемеш, да? Което е малко вероятно, защото аз съм нуб. Ето тук. Айде. Как се затворих? Омага! И аз съм на 13. Тук това влакче води към един друг портал, който води до едно село. Така да се каже. Правиш, това прасе тук. Щупих блок. Така. Има още неща ти показвам. Тук така пътеката си направих. Тук минава по тунелче. Така минаваме. Така. Тук ми е автоматичната ферма за картофи. Цъкаш ръчката и ето и за тук. Сега ще видиш. Те сигурно не са пораснали, сега ще дойдат много малко неща. Ето както виждаш на минимапа, водата се пуска. Ето ги идват. Това е автоматичната ферма. Ти покажа автоматичната автоматичната ферма за Sugarcane. И това не е порасно, както и да си. Цъкаш тук и само бутат пистаните. В принцип трябва падна тук, ама нещо не се получи. Така. Като бъга. Ето тази кула си направих просто. Нямаше какво да правя и направих. Ето така. Само си пусна звук. Там музиката или какво е.
автоматичната ферма тук за прасета. Както виждаш е там стики пистените бутат оградите, прасетата да не му ходят там. И аз само пускам от тук. И прасетата идват точно ето долу. И умират. Заради лавата. Така. И това е за от моята кандидатура. Дано ти е харесало. Довиждане!